Райкова да бъде сред вас на сцената и всички деца да заповядат на сцената за снимки с госпожата за поздравления. Специален подарък за нас, четвърта група от нас, за четвърта група за вас. Трябва спонтиско да ви благодарим за прекрасните хореографии, които сте правили за нас, за любовта, която сте ни давали и за грижите. Обичаме ви! Обичаме ви! И аз! И аз искам да благодаря на всички наши гости, които присъстват, и наши фенове и почитатели на концерта на балетна школа Марина. Благодаря на родителите за тяхната всеотдайност и подкрепа, на всички концерти и конкурси, където сме ходили до сега. Благодаря и на децата от балетна школа Марина за положения труд през цялата година. Трудът е взаимен, разбира се. Благодаря и на госпожа Веска Минова, секретар на читалище Христо Ботев, за огромната подкрепа, която винаги полага към балетна школа Марина. Обичам ви, деца! Бихте да спомнили подаръка, за да видим какво се криват. Добре. Късай, късай, по-смело, госпожо. Може да й помогнете, момичета. Хайде, всички заедно. И между другото, днес мислих да си правя такъв колаж за правила ми на Фейсбук. И ето ми си едната голяма. Много ви благодаря, деца. Много ви благодаря. Добавете ви ми взяли всички. И месец песен. Въпреки, че учебната година не сме завършили още, предстоят ни два сериозни конкурса. И през юли месец ни предстои на фестивал в Италия «La Vigata» с балетна школа Марина. Така че... Пожелавам успех на балетна школа Марина. Благодарим и на децата, на родители, на всички присъстващи гости. До нови срещи! До нови срещи! Благодаря!